Здравейте, Top Scooters BG. Днес сме в Master House Сливен, този прекрасен магазин. Искаме да ви покажем къде се намират нашите електрически триколки и тротинетки. Ако сте от Сливен или от района, няма нужда да поръчвате онлайн или да идвате в град Бургас. Може да се закупите директно от Master House Сливен. Ето тук може да видите, тук се набират нашите триколки, тротинетки. Триколка Top 350, няколко вида тротинетка Кокерин G2 Pro, G4 и G2 Max и моделът X3.